От неотдавна стои един въпрос, а именно защо Китай не анексира Тайван, кога Китай ще анексира Тайван, по какъв начин Китай ще анексира Тайван и така нататък. Сега в това видео ще обясня защо Китай не може да анексира Тайван в близкото бъдеще. Преди да започна, искам да ви помоля да се абонирате за канала. Много хора знам, че следят канала, не са го направили да се абонират, така че направете го, така ще помогнете на канала да се развива. Казус с Тайван е в определен смисъл дори по-сложен от казуса с Украина. Сега, в региона сами знаете, че Съединените щати имат силно влияние. Силно влияние, по-конкретно ще дам и така, кои държави са въвлечени в този казус с Тайван, но това силно влияние на Съединените щати, което е около Китай, спира именно Китай да направи тази стъпка и да анексира Тайван. А сега, кои са съюзниците на Съединените щати в далечния изток? Сега, Съединените щати имат бази, забележете, в кои държави? Япония, Южна Корея, Филипините и Сингапур. Когато погледнем картата, веднага става ясно, че на практика Тайван се намира под един своеобразен кръстосан огън. Макар и най-близо до Китай, виждате от колко страни може да се окаже помощ на Тайван. И всъщност конфликта да стане най-малкото регионален. Сега по отношение на Филипините, аз в предни видеа съм казвал за тях, Филипините имат особени връзки с Съединените щати. Те са бивша колония на Съединените щати, между другото. И от всички в региона, чисто военно, те са най-силно развивани от Съединените щати. Сами виждате, че те са и най-близо до Тайван, разбира се, като изключим Китай. Така че в Филипините се налива голям военен ресурс, който да противодейства на Китай, ако прибегнат до нещо подобно, именно да анексират Тайван. Сега виждате, отгоре имате Южна Корея, имате и Япония. С малко ще кажа и за противодействията пък на тези държави и как по-точно може да им се противодейства на тях. Доста е интересно. Но от към северната част на Тайван сами виждате, че стоят Южна Корея и Япония, които също са силно обвързани с Съединените щати и които също биха се намесили. Това ще постави Китай в една сложна ситуация и обграждането на Тайван с кораби може да се окаже наистина опасна задача. Сега, от друга страна, китайците имат за съюзници, вие много добре знаете, макар и неофициални, Русия. Сега, обаче, до каква степен Русия би се намесила тук, при положение, че Китай не оказва кой знае каква помощ и не я обявява спрямо Украина, сами разбирате, че тук тези две неща или ще сближат Русия и Китай, или ще ги раздалечат. Защото ако имаме два паралелни процеса, един проблем в Тайван и един в Украина, и ако никой не помага на другия, сами разбирате, че ще се получи едно разделение. Но ако пък започнат да си помагат именно по тази линия, тогава ще се сближат все повече и повече. Тук все пак не трябва да забравяме и Северна Корея, защото едно ангажиране на Южна Корея спрямо Тайван, това ще отвори, така да кажем, определени предпоставки на Северна Корея. Сами знаете за техните така военни изяви, да ги нарека, макар и само на хартия, само така чисто формално, с демонстрации, все пак това ще даде основания на Северна Корея да направи нещо спрямо Южна Корея. Все пак не трябва да забравяме, че тук съществува и така един голям балон относно това, което Северна Корея има, но все пак знаете, че се ползва с подкрепа от страна на Русия. Сега нещо друго, което е интересно и трябва да се спомене е, че китайците също имат бази в чужди държави, които биха могли малко или много по някакъв начин да бъдат включени в тази тайванска авантюра. Малко или много Тайван може да заприлича наистина на Украина. Къде китайците имат свои бази? Имат в Миянмар, Бангладеш и Шри-Ланка. Виждайки това на картата, тук разбираме, че става въпрос за интерес в Бенгалския залив. Но тези държави, сами виждате как Миянмар има една голяма граница с Китай, те могат да бъдат въвлечени и в този тайвански конфликт. От това цялото нещо, ако това нещо се разрасне и стане наистина един голям регионален проблем, това означава, че азиатското югоизточно плато
ще бъде поставено под напрежение, именно държавите като Лаос, Тайланд, Виетнам, Камбоджа. Тези държави ще имат проблем, макар че те няма да бъдат въвлечени директно в Тайван, но сами разбирате, че интересите на Миянмар, на Бангладеш, ще бъдат така като една линия спрямо тези на Филипините. На практика, чисто географски, между Миянмар и Филипините са именно държавите от азиатското югоизточно плато. Това ще нажежи целия регион. Въобще този казус с Украина, сами разбирате какви предпоставки крие и защо е толкова сложен. Ако тук в този регион, в региона на Лаос и на Тайланд, на Виетнам, има напрежение, сами разбирате, че това ще отвори напрежение и в южната граница на Китай. Тоест един втори проблем. Така че тези неща просто ще се навържат като нишки нещата, да не говорим, че Индонезия трудно би останала безучастна във всичко това, още повече, че Сингапур има американска военна база, така че тези неща ще са много, много, много сложни. Сега тук нещата, пак казвам, приличат на това, което става в Украина, защото украинския проблем не предвещаваше в самото начало такава сложност. В началото сами знаете какви бяха предпоставките. Русия влиза за 3 дни, 5 дни, седмица, приключва войната, сваля Зеленски правителството, инсталира свое и край на всичко. Не се случи така, видяхте в крайна сметка какво стана, как бяха въвлечени Европейски съюз, НАТО, санкции срещу Русия, контрасанкции. Така че тук случая няма да е кой знае колко по-различен. Това с бързата анексация на Тайван, мисля, че не стои на дневен ред. Не мисля, че е нещо реалистично, което може да се случи предвид силното влияние на Съединените щати в региона, и то точно около Тайван. Тук въобще не намесваме една Австралия, например, която не е чак толкова далеч от тези процеси. И ако включим и Австралия, ако включим и Канада, която е от другата страна, разбира се, на Тихия океан, отново ако включим всички санкции, които бяха сложени срещу Русия и подобни да се направят срещу Китай, нещата излизат все повече извън контрол и накрая може да се окаже така, че и срещу Русия, и срещу Китай се води едновременно борба, и икономическа, а и военна. И това мисля, че няма да е нещо, което пък да се харесва на самите Съединени щати, защото много по-лесно е да се бият по-отделно и Русия, и Китай, отколкото взети заедно. Дори взети заедно, мисля, че Съединените щати ще направят огромна грешка от тяхна перспектива, тъй като ще ги консолидират и ще ги официализират в съюз. И по този начин, с руските ресурси и с човешкия потенциал, който Китай има, мисля, че нещата просто стават абсолютно невъзможни да бъдат разбити Русия и Китай. Ще добавя и още някои държави, които биха участвали непряко в този конфликт, евентуален в Тайван. Няма как да не споменем Индия и Иран, тъй като първо, че са членки на БРИКС, макар че БРИКС все още не изявява някаква огромна степен на консолидация, каквато представя Европейския съюз. Все пак, като членки на БРИКС, нещата разбирате на къде ще клонят и какви позиции биха заели Индия и Иран. Още повече, че както казах, Бангладеш и Шри-Ланка могат да бъдат по някакъв начин включени в това нещо, макар че тяхната цел поначало не е да се занимават с Тайван, но знаете как се разгаря един пожар. И в този случай Индия пък няма как да остане абсолютно безучастна, тъй като се виждате колко близо са до нея. И всичко това просто се навързва като нишка и украинският проблем, вързан заедно с конфликта в Газа и с тайванския, на практика означава, че цяла Евразия ще пламне. Всички държави ще са обвързани по един или друг начин с голям военен проблем. Казах проблема в Газа, но както знаете, той вече не е само проблем в Газа. Видяхте какво стана в Бейрут. Така че излизат въпросите по-скоро, за съжаление го казвам, не кога ще приключи въпросния конфликт, било то украинския или пък този в Близкия изток, или пък да се предотврати тотално тайванския. Напротив, по-скоро коя ще е следващата държава. По този начин се наместват нещата и това е защото, намалявайки хегемонията на Съединените щати, се отварят, разбира се, нови перспективи. Перспективи пред Русия и Китай. И когато се пренареждат плочите, сами разбирате, че няма как да няма трусове и размествания. Искам да благодаря на всички, които ме изслушаха. Ако желаете да подкрепите канала,
Знаете, може да се абонирате за него, ако искате да го подкрепите допълнително, може да станете членове на канала или да ме подкрепите в Patreon, където качвам както платени, така и безплатни материали. Благодаря още веднъж на всички, които ме изслушаха и до следващия път.